Аре бе, качи ли си? Какво става? Качва се. Аре, до кога ще чакам? Ще чакаш. Аре бе, какво направи? Готов. Качи ли се? Качи се. Хайде! Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Забрави времето не харча, живота е игра, открива се не си играча. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Забрави времето не харча, живота е игра, открива се не си играча. Ицака да гето актьорчето може да рапва без ноти, без тон. Сърцето му тупка в ритъм по няколко пъти. Ема Стоун бие ги 2 на 0, обращалка 3 на 2. Нема нужда от берба, то злата ни подба. О, играчи по-голям съм от Любо Ганев. Всички цветове ги знам за разлика от Чарли Данев. Синьо, сиво, лилаво, бяло, зелено, червено, кафяво. Вкарвам голове от всякъде, тъч, дуспа, дясно, ляво. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Забрави времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Забрави времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Вижда да пестим на топа, мога на влога, мръдни се. От 0 до 100 за година, ютубър гадина, пази се. Иска да бъдеме заедно, само че гледам, че леко е вкисната. Не знаех, че мога да има по-гадни неща от косата на инстанта. О, добиче, запознахме се, на здраве. Съм не съм на сън или пак съм наяве. Играчи е си най-добре, цей си 360. Чичо, бабчо, не видим, се видим когато се видим. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Забрави времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Павел Колев и Ицака, кой ти каза, че ще влезем през вратата? Забрави времето не харча, живота е игра, открива себе си играча. Търсят ме като Пикачу, за да ръкапара конечу. Ако пак ти товарят направо, ги пращаме на мотикария. Ватаря тук е на баут, хаштаг нетко аут. Дадох реплей скандал, много ли имам, двойно съм дал. Боли ма фара за твоята допара, боли ма фара за твоята допара, боли ма фара за твоята допара и за дара. Боли ма фара за твоята допара, боли ма фара за твоята допара, боли ма фара за твоята допара. Конечу. Какво стана? Ехе! Какво бе, колко гледани? Милиони! Да бе! Хайде! Бах ти играчите!